Всеки един от нас има трудни моменти в живота си, преминава през много катарзиси и най-вероятно ни боли доста. Но както проблемите, аз не ги обичам да казвам, проблемите на всеки един от нас са различни, но ни болят по един и същи начин. Как ти преодоляваш твои проблеми? Как излизаш от тях и не за всички проблеми? Разкажи ми за последния си всъщност проблем, ако желаеш да споделиш. Честно казвам, аз съм щастлив, че за огромно мое щастие не съм изпитвал някакви, да мога да кажа, някакви големи проблеми, за което нали, никой не е застрахован в крайна сметка. Да. Но кое може да разтърси? Примерно, кое може да те извади извън равновесие? Не мога да кажа на личен план какво би било, тъй като аз дори бих казал, че наистина аз съм много позитивен човек, мисля много позитивно на нещата